Занимавам се вече 18 години, така професионално, така да се каже, с животновъдство. Заедно с Шурия ми, брата на жена ми, отглеждаме около 500-550 броя говеда са в момента от местните породи българско сило и родопско каспарово говедо. Имаме малко овце, каракачански овце 20-тина. Имаме около 50 кошера пчели, 4-5 коня и земя, която използваме за ливади и пасища. За този вид стопанства трябва да е определена територия, на която животните са свободни, на която да има пасища. Пасищата са важен източник на храна за орлите. Тук живеят таралежи, костенурки, лалугери, зайци и други животни, с които се хранят царските орли и останалите хищни птици. С цел да насърчи опазването на този тип местообитания, Българско дружество за защита на птиците осигури компенсаторни плащания за тези земеделски стопани, които притежават земи в Натура 2000 зони, където се среща царски орел. Също така дружеството разработи специфична агроекологична мярка, която цели възстановяването на пасищата и тяхното поддържане като местообитания за царски орел. Чрез такива финансови стимули земеделските стопани се насърчават да запазват пасищата си и да развиват традиционно животновъдство. Ето виждаме тук, това е бивше пасище, което е било разорано. Целта на тези мерки е да се възстанови то и да се поддържа като пасище, за да има храна за царски орел и за да продължи да съществува той. Конкретно за България, мисля, че това е най-доброто за нашата страна, защото ние нямаме такова население, нямаме този проблем с населението. Що годе голяма част от земите ни са незамърсени и можем да спрем това хищническо използване на земята, да се върнем към стария начин на отглеждане, също с добра печалба, да продаваме продукцията си на трети страни. В цял свят може да се печели от запазена природа, защото другото, което е, има доста богати страни, които са занемарили природата си. Сега се мъчат да възвърнат това, което са загубили. Това е много трудно. И ние можем да използваме това нещо и да им предложим запазена природа и като туризъм, и като храни.